Давай, загрявка. Момчето загрява да среща. Молиш ли, дадеш ли битката, брат? Ще дадеш ли? Да я пръстиш, бе. Айва. Почуй, представи се. Искам, брат, чуй. Що смака? Искам да се хладнокръвно се държи, брате, смисъл, събираш си мислите. Искам да дадеш от себе си да я впечатлиш, чуля? Да. То имаш качество, искам да го покажеш. Хора, османката е сега отива на среща. Не си човека. 70, да. Нищо. 110 човека. 800 ли си опори за една минута? Това ако не е Това ако не е рекорд, не знам. Май е време, брат. Но се превъзбудил, чакай малко. Нищо не помага ми. Така, имаме тук една слушалка. Нищо не помага ми, брате, ще напътстваме. Няма да те оставим само. Няма да оставим, нали? Ти помогнем, не за да ти кричам. Хора, готови ли сте да го пращаме османката? Да минава ли през тази врата османката? Бебката трябва да е твоя. Намерили сме ти много яка бебка, братле. О, букетче. Букетчето. Стоиш да спочира, май. Да. Към да се държиш възпитано, ще я питаш къде е, как е, какво настроение, дали е притеснена, трябва да я предразположиш, разбираш ли? Добре. Айде, братле, ти си. Айде. Каз. Айде. Айде, успех, братле. Здрасти! Той е за теб. Не съм виждал, че се виждаш. Чай не се виждал, не? Чай ради. Той е за теб, той е за теб. Лично много хубаво. Аз съм Елиана. Аз съм османката. Османката, да? Да, османката. Осман. Виждам. Кой е набор си? Много съм. Как се чувстваш за тази среща? Ами, отнеми 2 часа да се приготвя. Малко съм притеснена, но... Как сме османка? Пиши, ма. Тея за първи впечатления, За ти първите впечатления за среща? Ами, не знам дали ти се приготвя масата, но си се я постарал, нали? Да, аз бях. Да, супер, много е... Ето от 1 до 10. Да. Колко ми даваш на 10? 9,5. Стабилно, стабилно. Кажи, между другото, карам кола, да знаеш. Между другото карам кола, знаеш. Една бясна Мазда. Аз съм професионален стример. Да, къде стримваш? Стример в YouTube. YouTube с мамката. Тренираш в Крофис. Аз тренирам Крофис, между другото. Така ли? Да, искаш ли да ти покажа какво е Крофис? Добре, давай. Значи- Аз не... Значи сега Крофис е... тук е един дебел, не ми корка, и му прави па-па, така, па, и тъй до тук. Кой е курка? Корка е един дебел, една дебела свиня от София, дето ми се смее. Ма вие сте приятели или? Не. Келнер! Чай, сега, една изнада. Ще имаме келнер за вечерта. Келнер ми как? Ядене, пиене, туилно. Какво направи този келнер, ей? Келнер! Какво правиш, момче? Много се забави, ей. Това специално питие за вас. Няма специално питие за вас. Това е Валис. Валис? Най-хубавата вода в България. Да, той е най-хубавата вода. Само в Мани Маркет. Само в Мани Маркет, много загора. Смака, помниш ли? Си газето. Съм газето. Си газето, ей. Влядна точка да си ми роб. Приятно, да. Не знам Благодаря. как. Чакай. Но ясно, ти си роб в моят стрим, не го забрави. Почни да го riзваш, Всеки набор е. Върни се тук, върни се тук. Ела тук. Кажи, шефе. Аз съм ти гледала един-два стрима, но не съм застояла много да те гледам, но там в фомето обикаляш. Да. С момичета си говориш. Какво? С момичета си говориш. Не. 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 Аз... Искаш ли помощ? Не, не искам помощ. Аз помощ не искам. Ай на здраве, за тази вечер. О, да! О, келнер. Здравейте, това съм аз. Нали малко винци келнер. Османката е подготвил специална селекция. 120 годишно. Брат, 200 години. Бял. 10. Чай е първо се сипа на мъжа, да пробва виното. Кажи му, що си пъш като раста. Искаш ли да се спира? Шматка, искаш да те прибия. Приятно питие. Айде, тръгвай си. Как ме да Скажи за Сега ще ти разкажа какво е максинг. Какво? Максинг. Искаш да знаеш какво е максинг? Добре, давай. Това е едно предприятие, в което си оголемяваш Моля. Значи, слагаш си една помпа. Вижте, чай да покажа на стрима. Вижте сега, слага ти
една помпа, е така, на пи***а и помпите да направи вакуум. И този вакуум вкарва кръв. И освен това, че вкарва кръв, ти удължава пи***а, ще дърпа от този вакуум. И също, този максинг ти подобрява хелта на пи***а. Може да държиш повече време ерекция, може да е не. Край. Не! Кога се... Удари монстъра по пиза. Чакай, сега ще кажа кога се прави. Флешва! В коса е! Аз ще бива? Не, няма се бием пътли. Ризвай го. Йоу! Защо ме реджекна така, бе, братле? Не, брат. Защо ме реджекна така, бе? Пини малко, брат. Седи. Топ максимум. Сега. Крашалкни, извикай се рандом. На рандом се иска. Извиняй, получавам тикове. Няма проблем. Чат, какове ли сте, ей? Знаеш какво е Сигма? Тук съм чувала, ама не съм много сигурна. Аз съм Сигма. Да, аз съм Сигма. Коса? Техникъл, продължай. Аз съм Сигма. Ти си сигурна. Да, аз съм дефиницията на Сигма. Какво означава плешив мъж ли? Аз не съм плешив. Моят херлайн още е тук. Ако не се личиш, моят херлайн още е тук. Виждаш ли моят херлайн? Виждаш? Дай бакшот на вонката, Пак ли? Бакшот се лут. Питай колко ти се къпи и после кажи, че се къпиш веднъж седмицата. Колко често се къпиш? Всеки ден по няколко пъти. Ало, аз се къпя един път седмицата. В неделята, защото тогава е деня за къпане. Няма къде да се скъпиш неделя. Ма с коса или без? Как така без? Аз имам коса на винаги. Да. Не виждаш моята коса? Не може да си миеш само тялото, без да си миеш косата. Аз също си мия. Искам да й дадеш на здраве, дигни този за това, че си оголемил пишата с максинг. Да дадем много на здраве, за това, че си големи. Това беше за теб. Много здраве. Много здраве за тази голяма пиша. Защо не пина? О, Кеня. Здравей! Какво правиш, Кеня? О, Сигма. Това е Сигма. Защо го направи това? Защото това беше ли изнада? Това е Сигма. Какво правиш, Кеня? Сигмата. Някой един иска да звънка него. Питай дали може да я помириш под мишниците. И те да дръхне не с келнера. И дали би го заебал за тебе. Или тебе би те заебал за не. Харесваш Келнера? Симпатично момче, ама не ми харесва. Питай колко му дадох на 10. Може би да, може би не знам. Колко му даваш на 10? На него? Да. 9,7. Кой да се уврикнеш? Питай дали е гладна, дали иска ти вечеря. Гладно ли си? Искаш да хапнем вече? Айде, много. О, Келнер! Келнер. Твоето време дойде. Газето. Да, газето. Да! О, газето. Здравейте. Добър вечер. Предоставяме паста от Милано. От Милано? За нас? Специално за вас. Обичайно си Келнер. Обичайната османка за те винаги. Но ясно, вече като сме роб. Някой ден нещата ще се обърнат. Почвай да ядеш като неандерталец. Яш, спидвай. Тъпчиса. Но, не. Я кажи, спагетки. Чеквай вода, почва да пиеш. Чеквай и се оригни после масата. Чинията ще ядеш ли? Не, чинията няма да ям. Дали Келнера го извършва? Зимията си, ако ядеш чинията чини. Почиста ръце. Моля да се ми малко! Нищо не съм яла!
Извини се, кажи, че просто си бил много гаден, извини се. Извини се. Добре, стат. Няма проблем. Бях много правилен. Я. Бях много правилен, просто. Какво? Като не разбереш, не е как. Чай, ти правиш като уния турци. Давай, абе. Аре, Яшо. Аре, бе. Какво? Бъркам в гърлото. Кажи, бе! Не е казал какво като не ме разбереш, бе, глупак. Кога да казвам? Цари как го направи? С акцент. И чак ли? Да. Питай за бройки, Османе. Колко проекти имаш? 0. Кажи дали иска да си първия. Искаш да съм ти първия. Аз съм много известен стример. Ама и на теб ли ще е първия път? Да, не ще ме първия път. Ще го измислим. Ще го измислям. Ама трябва да му покажеш на малко повече срещи. На повече срещи на стрим? Ами, може и без стрим. Може и без стрим? Да. Защо не ти харесва обстановката? Не, няма значение, абсолютно няма значение. По друг Искам да начин. сруши нейната чиня. Нямате ясно. Кажи, дай само за малко, може ли? Само за малко може ли? Какво правиш? Това Ще ми трябва! Ти май си пияшка? Да. Предполагам. Така ли Да. си... Така ли се оправя Да. с стреса? Какво е ставало тук? Какво е ставало тук? Той беше! Тя се напи тука. Не Написа пяна и като си почна да турши тука чини. Неговата чаша е празна, моята е пълна още. Кедер трябва да повярваш. Ти трябва да ми повярваш. Дори моята чиния няма. Ела тук, Кенер, ела при мен. Да ти... Внимавай, да си. Внимавай, Кенер, внимавай, моля те. Да, Не внимавай. мога без теб, разбираш. Не мога без теб. Ама това е честно. Защо това ли искаш да... Май сте си изтървали чинията. Да. Точно така, ще работиш Какво се е за мен. случило тук? Ще работиш за мен, ако искаш кинтите. Аз не съм. Искам ги. Искам целия кеш. Целия кеш ще дам. Харесаха ли ви талиателите по картен? Много ми харесаха. Може да запаля Браво, също. Запази също на дамата. За вас винаги. Точно така. Османка, получаваш гърч. Ей, Костана, шефа е бесен, ей! Шефа е бесен, каша отна. Какво ще направи? Ще го прибия. Костана, Костана се шуба. Шефе! Ей, газе! Веднага искам да ходиш, всичко искам да изчиш, брат. Взимай! Добре, шеф. Всичко искам да изчиш, веднага! Коя ти се този букет от мен? Благодаря си. Букет е от мен, ей! Букет е от мен, Честит, всичко да се честил. Докато не си честил, няма да почна. Чисти момче. Младе. Крадат ми момичето на пили. Как си? Така ще ми къдеш нищо, е! Чакай. Комажи! Коса. Сега аз на шефа и сега ще искам. Спасявам живота, момче. Не съм видяла на жълтече. Кое? Дай. Моля друга такова. Друга? О, келнер, сода! Не го занимавай, аз няма да пия. Не, келнер, искаме сода, келнер, искаме сода! Келнер, малко по-бързо! Келнер. Вашата поръчка. Ето две е за нас. На моя сметка. На кой? Само една секунда. Една секунда. Какво правиш, келнер? Чакай. Какво правиш, келнер? За мене. Това е за нея, келнер. За вас. Какво беше човек, келнер? Чай малко само. Ей, келнер ми изпи пиенето, ей! Келнер ми изпи пиенето, ей! Не трябва повече. Йоу.
Кемер. Довиждане. Ела тук. Ела тук. Трябва да го пречаша. И чиния. И... О, какво става, скъпа? Скъпа. Това е моята втора жена. Какво става? Бакшотс. Добре съм. Ела тук искам да дойдеш. Тя да прави задна изстреля. Искам да дойдеш тук. Какво правиш? Не пред момичето. Коя е тая? Коя е тая, букет? Ти коя си, ма? Ти коя си? Ти коя си, ма? Коя си ти, ма? Не! Много бих за това. Много бих за това. Повече жива търси букук. Временно ли си раздебела? Как ще бъде така? Как ще му говориш така? Путко. Как е бременно отива тогава? Казах, че е време на друг. Аз съм Окей. инфертал. Докторе? Не беше нужно, наистина. Докторе? Не, докторе, не мога. Благодаря ти, докторе. Не, малко да изтрезнете, защото Благодаря ти, докторе. работата не е на добре. Не е на добре. Но трябва ти малко да изтрезнеш. Малко да изтрезнеш, много. Просто спрем. Без да чупиш. Без да чупиш. Май нов. Спайдермен знаци на това. Аз съм Спайдермен. Не знам. Така ли? Аз съм Глен. Глен? Чинията си едно пъница с уста. Шпинка птичка. Изгони я. Крашал ти изгони. Как аз чуш се, бе? Как аз чуш се, бе? Ти чуш се, бе? Ставай. Кой? Кой друг? Ставай, тръгвай. Ставай, тръгвай. Къде? Ставай, тръгвай. Къде? Няма да чуш се. Няма така да стане. Тръгвай си. Ти трябва да чистиш. Ти го направи всичкото. Повечето де. Аз? Това не се слушал. Ставай, тръгвай. Да се ходи ли? Да си ходиш, да. Стой тук. Добре. Да стоиш тук. Ха? Стой там. Аз цял тук, ти си тръгваш. Чао! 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 Тихо! Брат, ти направо отстрада всичко. Почни да ревеш сега. Почни да се кипяваш, зато и дед да направи. Буквално отстрада всичко, брат. Всичко се проведе на тази режа. Как искам да се върне сега, майко? Всичко ще дам само да се върне. Моля се да се върне. Отхъпен друго. Слуха, брат. Не се пресне. Вкусно. Ще надеш по-хубава, брат. Да. Ще надеш по-хубава, брат. Тя ще много пака. А къде тя Що се такива, брат? Брат, мина много добре. Тя те заслужава. Буквално тя направи... Мина много добре, брат. Да. Ще има втора среща, гарантирам. Може да има втора също, не? Не знам. Гарантирам, че мина много добре, брат. Ще има втора Как се среща. справих? Перфектно. 10 се справи, човек. По-добре от ти не можа да се справиш, нещо, няма да. Ело, аз малко там чета. Това е първият му дейт. Не, може да я пусне. Напиши в часа как се справи. Може ще намери нова в момента. Няма. Добре, справи са 2 от 10. 3 от 10. Как така? 10! 10! 10! 8.